Здравейте и добре дошли в част 5 на Направи си навес за 2 дни. Сега ще видите какво направиха Дидо и Миро след като наредиха ламарините и какви подобрения предстоят да бъдат направени по навеса. Приятно гледане! Ти с ламарини няма ли вече да ги фърлиш на вторичния? Не, няма. Не ти ли омръзна от тях? Но. Омръзна ми, но няма. Давай да продължаваме. Къде е следващата обшивка? Давам. Така. Последни штрихи. Кажи сега като разгъдахме, не е ли по-добре отколкото ако е... По твоя начин. Той е по-добре, ама. Какво? Ти изчака да го пребие и тогава да вземеш да го изправиш. Не, просто ти казах изчакай малко и ти викаш някой, да чакам и блъскаш. Но ти винаги търсиш нещо, дето да ни е какво сега. И горе правят ремонти, тук правим ремонти. Добре е работата. Еми ето така се получи обшивката, приятели. Надявам се, че ви хареса. На мен си ми хареса. И най-важното е да не вали. И там ли видичка ще сложиш? Искам се, ама няма да сложи. Служи. Няма. Ето, и там. Служи ти. Така, след като навесът е завършен, не знам дали сте го показали. Показахте ли го? Да, отгоре. Добре, вие сте го показали отдолу, отгоре, аз отдолу. Е време да помислим и за осветлението, което осветление ще бъде с пури и с фенер. Аз държа. Не ме държа. Мирива. Ей! Ще се върнете, да нали съм ти казал? Аз да бъде толкова. Тук е 1,60 голям. Сега, докато се разберат... На 1,50 е. На 1,50 е обсъдната ли? 1,60 е. Ехей! Чисто нови! Да. Тези са чисто нови, не са втора употреба. Каква светлина излъчват? Ще бъдат ли за лайфове? Слънчева. Ами не съм сигурен дали ще бъдат за лайфове, ама... Ето съдейки по колко е това. Тъмън. Ще изглежда добре. Ще се осветява от всякъде. За лайфове ще сложим фенери, няма проблем. Имаме. Имаме, да. Имаме фенерчета бол. Добре. Добре, сега с малко ще покажем, дано да работят, тъй като паднаха няколко пъти. Ива. Ива, да. Ако не работя, ще ви купи нови ли? Не, просто ще знае. Шишо? Да. Електротехник. Сега тук каквото имаме, както знаете, каквото разполагаме, с това работиме. Майсторе, няма да слагаме за фазен, в смисъл двужилен кабел ще сложиме за тия пури. За земен си. За земен, да. От ефтиния, 0,75 ще сложиме за пурите. Разпределител на кутия. Само 9 пури може да вършиш. Разпределител на кутия. Харесва ли ти? Всичко ми харесва. Чисто нова е, само леко прашничка. Ключ. Чик-чик. Двоен ключ. Чик-чик-чик-чик. Мисля, че е по-добрия вариант.
Еми, не знам. Две по две да светят. И имаме контакти на богато. Един, два, три. Може трифазен. На 0,75 ли? 4, 5. Няма 0,75. 6. Майстор, дай да пуснем от един табло 1,5 и до тук някъде и от тук да се направим. Ето. Севете. 3 по 4, да? 2,5. Севете. 1,5. Което няма да ни трябва. Защото Миро иска да връзва електрожени тук. Да, сега ще видим какво ще направим. Тук там по колоните ще има контакти. И два ключа, може би е тук най-логичното място. Да. Цък-цък, да може да пускаме пурите. Имам един датчик, такъв сензор за движение, който мисля да го сложа тук, да бъде вързан към фенера отгоре, който ще бъде. Ама не знам. Ще го примислим. За в момента някаква импровизация правиме. Ще ви покажем малко по-късно крайния вариант. Имаме и скобички. Ето. С такива скобички най-лесно става. Ето така. Скобичка с чукчето. Так, так, так. И лесно са кове кабела. Да, да. Един майстор какво ми е кръвно така трябва да там на ден. Ето, как ли да кажи? Нормално му е кръвното. Аз чак се изненадах. Пулса му беше 66. Миро днеска е гръмнал 10 кафета и аз вече на 10-то кафе му вика, той вика майстора да пледа кафе. Това си го носил с къщи. И аз му викам, да. Това беше пълно като дойде. И аз му викам, човек, няма да ти дам, защото някой трябва да довърши навес. Няма да ти дам да пиеш кафе. Той вика, нищо ми няма. И аз викам на Калина, измери си кръвното. И ако ти я довърши, ти направим кафе. Измерихме кръвното. Бомбонче. И Калина вика, няма му нищо на кръвното. Ще му направя кафе. И аз викам, направи ми и на мен едно кафе. Няма да ти измеря кръвното. И колко беше моето кръвно? 140 на 85. Виждаш ли, защото ме едосваш? Не, защото много кафе пиеш. Гледаш от мене и прехващаш. Така. Аз тия глупости работете. Точно. Ами, между другото, искам газ! Да кажа... А, майстор. Само да покажем как се качил Миро на сгъната стълба. Като котка съм ме. Има асистент. Майстор, е добре ли? Нали мериш? Нищо не меря. Той размера не е верен. Добре, давай. Та след това по-късно. Ще бъда като котка, дай ги минути, ще ти покажа. Не бе, дай да разпъдим. Добре, дай ми един виндове човек. После разпъдай каквото искаш. Ти като видиш камерата, акробатичните действия са съпречукащи. Сега ще ми дадеш гаден винт. Не бе, ето най-хубавия. Чакай да го покажа. Второ трябва е. Ето. Цирк балкански. Да влезе, видиш, то си го ползвал вече. Няма значение. Важно, че съм оплюзнал да влезе лесно. Майсторе! И хубаво да ябва, на кои са нужни тия акробатични действия? Нали съм ти казал, че той дед аз мога да го направя, а някои хора не мога да си го представят. Добре, става красиво, на мене ми харесва. Сега думата е красиво, от моите уста за някой звучи извратено, но мен на кеф. На който ни му харесва, нищо не разбира. Това не е важно, да ма кеф мене. Миро, на тебе да... харесва ли ти? Не. Не, ама не у нас. Сега по принцип... Ако направим лампите на един крик, ще е много по-лесно, нали? Текста е. Аз смятам, че на два е по-добре, защото понякога няма нужда да светят всичките. Кои са двата? Е... Този фланг и този фланг. Не онзи фланг и този фланг. Този фланг и онзи фланг. Мисля, че е логично. Текста е. Виж? Слагаш едно двойно копче, ама според мен трябва да е там. Да, ама този директ. Там където се срещате и тези двете. Какво правиш? Миро, защо всеки път правиш някакви изпълнения без аз да снимам? Защото ако ме снимаш, ще дигне много рейтинга, пък Дидо не ще да ми плаща от клиповите, които изкара.
и не става работа. Не всеки за пари говори. Жена ми. Да, бе. Ага, нямаш една стотинка, ако никой не искаше да се снима, аз нали? Аз чух, че има и един друг, дето и той за пари говорил и за той са и бам. Дай тази града, бе, майстор. Кой се е такова? Не знам, аз не разбирам за малко съм. Ей тази града, бе, майстор. Защо не си служи това, бе? Предварително. Защо съм мазохист, нали съм ти казал? Защо ми задаваш такива въпроси? Значи, Миро, внимай, защото ако падаш, аз няма те държа. А сега ще ти стъпя на люката, да ти обработваш. Дръж люката. Стой люката, дай да ги дигна ти. Аз ще си го държа, бе. Аз, бе. Не, бе, свали го надолу, бе. Не, е, сега дигнаме го нагоре повече, отколкото трябва. Ей, развали ми мярката, не тя срам. Вземи този винтоверчик, там. Така, дидо тегли кабел. Пускаме СВТ 2.5 директно от таблото. Пожелание на Мирко, защото имах още 20 места да дръпна кабел, обаче той държи. Всичко да бъде както трябва, да бъде през мушон, да бъде от таблото. Така че захранваме новия навес с 2.5 за контактите, 1.5 за осветлението. Браво! Сега дърпаме 2.5. Който казах от там, това ще бъде за разпределителната кутия, която ще бъде там и ще имаме силов контакт, ето там, за скарата. Дърпам. Там сложим новата скара. Всъщност не, та ще седи там, докато си даде багажа. Това ли? Да. Добре. Така, тук уточнихме какви ще бъдат контактите. Миро в момента монтира разпределителната кутия горе в центъра на навеса. И разбира се, пчелата отива при него. Те ги обичат. Само прецакаш му. Идеален е, бе. Да, на теб е да. Да. Така. Абе, Миро, ще бутнеш навеса? Да майте. Да ходя и аз така с подута джука. Убилия! Те хората не знаят за джуката на дидо. Да знаят. Но да не се разпростираме, след малко ще включим пак. И докато тук си работят, ето и Люси. Ох, как си ги насъбрала? Събрах си котец, всичките мачуци. Може да ги вземеш. Но, кажи какво мислиш за навеса. Страхотен е. Къде го винила, бе? Нали щяхте да слагате винила? Дидо, пази се оттам. Щяхме, ама малко се променят концепциите. Това не видим. Страхотно стана, какво? Те всичките ли ги събра? Ми четири съм си взела, не знам, сигурно са пет. Да. И не го видях. Та за навеса? Да. Гледам осветлението. Между тях ще има ли да. Място за такова? Супер, много хубаво стане. Е, нали двойка казахме, тройката. Тази тройка. Допълнително са пуснали такива ли? За лампите. Да. Ами, дай е, тук лампи ли ще има? Да. Супер. И директно да монтират. Сега ще ги монтират, нали? Кое? Лампите, сега ще ги монтират те парите. Е, ми било тъй казвам, аз ето, не ми са лява. Идеално. И той отгоре. Е, да. Може и да, е така е малко по-ново. Е така. Много готин. Браво, майсторе! Да, както да правиш. Благодарим на всички, които стигнаха до края на това видео. Ще се радваме да оставите лайк и коментар в знак на подкрепа. И също така благодарим на всички хора, които взаимодействат с канала и споделят видеята в социалните мрежи, за да достигнат до повече хора. Специални благодарности на членовете на канала, които ни подкрепят финансово срещу скромната сума от 10 лева на месец. Това са Мирослав Павлов, Снежана Иванова, Габи Каганчева, Севи, Санде Тоцолов, Марина Ливия Иви, Иван Акова, Кристиана Тонова, Мак Андъртейкър, Иво Иванов, Марио, Фил Йокстри, Виктор Николов, Йоана Йорданова, Калата Калудов, Сашо Божинов, Каналът, който е изтрит, Марин Карагьозов, Миро,
Борис Пешев, Людмила Тонева Хаджийска, каналът който е изтрит, Жорката, Йордан Щерев, Ангел Донков, Тихомир Славчев Трайков, Мартин, Георги, Марин Костов, Мария Иванова, Ники Боров, Виктор, Цветелина Павлова, диджей Жеко Панайотов и Димитър Дачев. С вашата подкрепа нещата стават една идея по-лесно. Искрено благодарим и ще се радваме, ако вие също се присъедините към членовете на канала. Специално ви пожелаваме приятна вечер и до утре за следващата част. Чао!